Добре дошли в Livo. Вляво на екрана ще видите Sidebar. Това е страничната лента с менюто, откъдето имате достъп до всички основни функции. В горната част имат икони за търсене, акаунт и сграда. Щракването на някоя от тях показва подменютата точно под иконите. Така бързо преминавате между модули, без да се връщате на началната страница. Секция Акаунт. Тук ще намерите масов разход, плащане с файлове, масови съобщения, транзакции и фактури, събираемост и длъжници. Секция Сграда. Всичко за конкретен адрес. Каса и касиер, такси, справки, гласуване и табло за обяви. Потребители. Всичко е организирано на един клик разстояние. В следващите кратки видеа ще ви покажем стъпка по стъпка как да използвате всяка една функция.